Таро карти за месец февруари. Започваме с зодия Овен. Скъпи овни, според таро прогнозата за февруари 2025, вие ще се съсредоточите върху финансовото управление във вашия бизнес или на финансите ви като цяло. Внимавайте с разходите и финансовите предизвикателства. Ако сте във връзка с любимия човек, ще имате много повече разбирателство помежду ви. По отношение на работата е възможно да се почувствате в капан, сякаш няма перспективи за вас. Моментът е подходящ да потърсите нещо ново, което да ви удовлетворява. Зодия Телец. Скъпи тълци, можете да очаквате нови възможности в кариерата си, така че бъдете готови да покажете най-доброто от себе си. Според таро картите, вашите компетенция и умения ще направят силно впечатление. Някои ваши идеи ще започнат да се реализират. В любовта бъдете открити за провеждането на дълбоки разговори с партньора. Не трябва да избягвате обсъждането на емоции, тъй като това също е съществена част от всяка връзка. Зодия Близнаци. Скъпи близнаци, през февруари ще трябва да се научите да управлявате стреса, както в личен, така и в работен план. Според таро прогнозата, любовта ще бъде източник на приятни емоции за вас, особено ако сте необвързани. Ще имате мотивацията да надградите себе си, да научавате нови неща, а това определено ще ви помогне да продължите да се движите напред към постигането на успехи. Близките и приятелите ви ще ви подкрепят във вашите начинания. За всички останали зодии четете таро прогнозата в Аз жената БГ.